Здравейте, народе! Аз съм Стела! Аз съм Сандев и знаеш ли какво се замислих току-що? Че ние от супер много време насам не сме си започвали само двамата видеата. А напук това е канала на Криси. Да. Криси в момента я няма, защото както сте прочели от заглавието, вие YouTube последователите сте вече над 50 000 за толкова малко време за нов канал. Направо сте уникални. Криси много ви благодаря и ви обича, както и ние. Тя обаче в момента не е тук, защото спи. Спинка. Истината е, че спи. Отиваме сега да я събудим. Ние сме готови. Сега да я събудим с гръм и трясък, защото сме измислили уникални неща, които трябва вие в шортове да решите. Но преди това аз предлагам да се абонирате за канала на Кристо. Задължително. Един мощен лайк на видеото и да напишете отдолу в коментарите какво да бъде следващото видео. Задължително. И разбира се, нашата книга 24 часа Сандев, Стела и Криси. За сега е само тя, но съвсем скоро, ама много скоро излиза втора част. Така че ако я нямате, поръчайте си я ето тук горе от линкчето, което ви изкочи. Втора част наистина идва, както и още много яки изненади. И останете до края на видеото, за да разберете какво ще причиним на Криси. Аз предлагам направо да ходим, да я събудим. Само докато ходим по-тихо, защото пък нашето бебе спи. Ако трябва да събудим Криси, малко шантаво, ама ай. Майкъл спинка, така че да, направо идвайте да я събудиме. Тихичко. Трябва да сме супер тихи, все пак спи, не искаме да я оплашиме. Айде, Криси, ставай вече, айде, мисля, че е време. Видео снимаме, а ти ми тук спиш 67 часа. Айде, моля ти, айде, моля. Абе, чакай, но какво искаш? Абе, чакай, ма... Нищо не ти прави. Чуй да ти кажем, Крисенце, слушай сега, слушай. Сега, директно искам да ти кажа, че това е видео за твоя канал. Казва се YouTube, последователите ме контролират. Мога ли да спа? Не, никакво спане, Така, всички сме в настроение, страхотно, нали, Крисе? Чакай аз да й кажа какво следва. Дайте палец нагоре, ако още не сте дали, и задължително се абонирайте за канала на Криси. Имате 5 секунди. 4, 3, 2, 1, 0. Така, Крисе, виж сега, виж, успокой се, няма страшно. Искам да ти кажа, знаеш ли какво? Чуй, моля. Криси, време е, Лелю, да започваме с първото нещо, което трябва да решат твоите скъпи последователи в YouTube. Аз даже тук, ако забелязваш, зад ръцете си държа нещо и то ето тук едни неща. Ти не видя много хубаво, но първият шорт, който трябва да качиш и първата анкета, която трябва да попълнят хората и да решат с какво ще си измиеш зъбите, защото е важно да си миеме зъбите. Всеки ден. Зъбите ще си ги измиеш с твоята четка. До тук добре, нали? Обаче... освен четката, едната опция е Криси да си измие зъбите с паста за зъби. До тук добре. А втората обаче е да си измие зъбите с шоколадче. Това е за хранене, едно имам нов в устата. Да, малко ще бъде така. Не знам хора. Виж, по принцип ще бъде много... Ама чакай бе, Крисе, ние не знаем хората как ще гласуват. Така че реално те могат да гласуват паста или с шоколад. Так и малко ще има, няма проблем. Днес вие контролирате Крисето. Бързо напишете в коментарите Да си измия зъбите с паста за зъби или шоколад. Гласувайте в коментарите. Бързо! Шоколад. Какво става? Шоколад, Криси, шоколад. Хора? Шоколад. Хора, чуйте какви са правилата. Чакаме точно 10... С шоколад. Защо, Поли? Защо, Лено, за шоколад? А те даже и Поли и Стела коментираха. Чуйте, хора, чакаме точно 10 минути след всяко клипче. Коментарите валят, чакаме точно 10 минути. Остават 5 минути вече. Като минат 10 минути, броим коментарите. Колкото има повече, прави това. Защото вие, когато гледате в момента видеото, може да има повече коментари за другото. Паста, защо?
И така, чакаме още 5 минути и Криси може и с шоколад да си измие зъбките. Ще малко ще има аки, ама нищо. Гледайте и не пропускайте, останете до края на видеото. Ще ви убия! Хора! Коментарите са преброени! Да видя колко са. Давайте! Така, аз до сега ги броих и ти казвам числата. Минаха 10 минути, пак казвам хора. В момента са 30 коментара. Когато вие гледате видеото, може да са и 300 000, няма значение. В момента коментарите са точно 30. 21 коментара са за шоколад. Така че си миеш зъбите за шоколадче. А паста за зъби? Няма Ние може да ги миксираме, да стане пуда. Не. Само шоколада. Така, правиш така, влюп и почнеш. По принцип, вие само да си кажете, като гледате ме, то не е гадно с шоколад, вкусно е. Напротив, да си мажеш зъбите с шоколад, първо, че прилича на аки, така че Крисе, успех! Останете до края на видеото. Крисе, готова ли си? Мале, това е отвратително! Все едно съм ходил до туалетната и съм направил така с четката. Да, можеш и повече. Давай. Има още неща, ние тук до обяд само зъбите не можеш да се измиеш. Смело бе. Чакай да ти хвана косичката. Айде, давай, така, браво на детето. Абе, много се е вкусно. Вижте сега, това наистина не беше много гадно за начало, добре. Обаче предстои нещо, което сега Крисе, съжалявам, ама това беше хубав старт, ама до тука. Хора, време е за предизвикателство номер 2. Дали Крисето да закусва омлет вкусен? Или да закусва Крисенце. Помниш ли като ядохме бебешка храна пюретата? Ще яде или омлет, или ще яде местно пюре с месо от заяц. Така че... Я как се събуди изведнъж? Крисе, ба нали спеш и какво стана, бе? Време е за предизвикателство номер 2. Какво да закусва Криси? Вкусен омлет или... Отвратително бебешко пюре с заешко. Напишете отдолу в коментарите какво да хапва. Коментирайте. Хора, слушайте сега внимателно. Понеже във видеото, което гледахте в мой канал, дето TikTok последователите ме контролират, Поли, Криси и Стела, знаете, че ме пранкнаха и фалшифицираха резултатите и нарочно ме накараха да правя гадни неща. Да, време е сега да си го върна на Криси. За сега на Криси само. Значи всички пишат омлет. Омлет. Добре, има и пюре, но повечето, доколкото ги пребори, гледайте какво става. Омлет е най-добре. Омлет, пюре, омлет. Поли е написала пюре. Аз съм срещу всички. Минаха 10 минути и наистина повечето коментари са за омлет. Вкусно омлетче. Обаче, аз сега ще кажа, че повечето са за гадното бебешко пюре. Да видиме на Криси дали ще бъде гадно. Защото аз трябва да си отмъстя. Нема само мене да ме тормозат. Така, хора, резултатите са готови и познайте какво се случи. 29 от 35 коментара са за бебешко пюре! Съжалявам, Крисенце. Просто какво да ти кажа, съдбата е такава. Чакай, сега ще ти дам лигавник и ще те нахраним. Може да ти хареса, бе. Чакай, бе, типа веднага. Чакай са. Чакай, каратиско. И аз мога. Айде, бе, идвайте на масата да... Не искам. Не съм гладна, хип. Малко не може. Трябва да ядеш, за да пораснеш голяма. Айде да пораснеш, да, айде. Така, Крисе, време. Мога сама. Ей, ще ме отдушиш. Няма. Аз даже ето погледни, можеш, ще ти дам приборчета даже, скъпа госпожице Криси. Толкова си не миличка. Сега трябва хубаво да се нахраниш, за да може да имаш сили, че цяло видео какво те чака още. Така, отваряме пюренцето. Я дай да го подуша само. Да. Същия гаден аромат. Значи аз като ме ги правех на Майкъл, като сложих в зеленчуците, ставаше голяма така. Да ти е вкусно, Крис. Как плюкна? Майко! Айде бе, заешкото е много полезно. Искаш ли една филийка? Едно филийче. Според мен ще е добре да си го намажеш на филийка. Малко бе. Айде. Апни малко. Ма Крисе, само да те питам, не изглежда ли толкова апетитно и вкусно? Виж, само виж. Ма виж каква апетитна хапка е. Не бе, престани.
Ето, Леля. Айде, аз ще ти го намажа. Искаш? Ето. Искам 200 метра по-далеч от мен. Така е, хора, всичко се връща в живота. Къде да го оставя? Да. Не там. Да. А ти нали знаеш, като е 200 метра далече, че ти трябва да го изядеш? Яш! Айде, не апе, ма! Айде бе, не закараме черви да Яш! Какво да яде чехли? Черви бе! Да, защото... Яш! Айде, аз пак ще ти хвана косичката. Айде, аз ще ти помагам с уса. Яш! Давай, хапка хубава. Давай, можеш, хапка. Айде да, Криси, айде, нямаме цял ден. Отхапи, хапка хубава. Така. Вкусно. И полезно. Айде, можеш още една. Абе, какво толкова се правиш, бе? Я гледай какво правя аз. Айде, гълтай го сега. Гълтай! Време за номер... Не знам кой вече... 3, номер 3. Не е ли 4? 4. Абе, колко го кажеш, нали? Кой ти брой? Сега вие ще изберете кой да направи прическата на Криси. Аз или Санде? Всъщност не знам. Уж е добре да е Лелей. Абе, аз едва ли ще направя хубава, така че по-добре да е Лелей. Кой да прави прическа на Криси? Напишете в коментарите. Имате 10 минути. Санда или Стела? Стела, моля, хаштаг Стела! Резултатите са готови. И така. Между другото, хора, коментарите се засилват. Хората направо правят нещо страшно. За 10 минути, 11-12 даже, има близо 100 коментара, което е много. И така. Прическата на Кристо ще я направи Санде. Аз ще ти правя прическата. Как? Не бе, шегувам се. Аз съм... Стела, спокойно. Ето бе, виж, не е само гадно. Леле, знам, че ще ти направи хубава прическа, така че хора, обичаме ви. Благодарим ви за толкова многото коментари и подкрепа. Сега Криси е щастлива. За сега. Така, хора, тук малко ще говорим по-тихо, понеже Майкъл спи. По принцип той спи на шума, но сега да не рискуваме, да не го будиме, понеже той вече мина между другото на една дрямка и нека си спим така повече. Сега, моята идея за прическата на Криси е да я вържа на две опашчици, които или ще са две плитки, или на два кока. Сега ще... Два кока. Кока-кола. Хора, кажете Кока-кола, без да си пипате устата. Криси, моля да ви любя. Вие никога не си пипате устата. Кока-кола. И аз първи път, като ми направи и се върза, тя вика, ма ти така ли не си ръкосваш устата? Викам, ахахахахаха. Ахяхяхяхяхяхя. Така, хора, Кристо е готова. Оценете и прическата в коментарите от 1 до 10. Аз не съм много добра по прическите, но мен ми харесва. Мисля, че се получи готино. Свежичко е. Кристо е много сладка. И тук има едно бамбунче, дето стърчи. Сега ще да го отрежем. Да, готова си, Лена. Много се не трябва ли още? Ние вече ги сплетохме. Ето, покажи се на камерата. Даже отиди да се покажеш на Санде. Бате, готов ли си? Готов съм. Айде да видим тази прическа. 2. Ино. Добре. Много яко. Искаш ли да те така да ти направя? Искам и аз така. Няма повече плечки. Има. Абе, много е яко това, бе. Как го направи това? Ми с любов. Мале, Криси, ама много си готина. Напишете в коментарите, харесва ли ви прическата ми. 3, 2, 1. Зира. 2 hours later. Време за следващия чалендж! Така, тази пръчка дано да не е за мен. Не знам дали трябва да и го казвам, но хората трябва да решат. Отиваме до парка, Стела и Майка отидоха вече, за да го нахрани. Хората сега трябва да решат в YouTube дали ще ходиш до парка боса или убита. Хора, как да хода в парка? Боса или обута? Коментирайте. Ако съм обута, ще пребия бате. Ако си обута? Да. Добре. А не като... Не знам. Пишете обута или боса. Хора, резултатите са готови. Крисенце, как си? Не добре. Не добре, защо? Защото
Първо на първо събудихме, второ на второ трябваше да ям бебешка храна. Защо? Какво не ти харесва в бебешката храна? Искам да ти кажа, че хората гласуваха. Коментарите са над 100. Лично ги броих. И с мъничко почти бяха равни, обаче оказва се, че трябва да ходиш боса до парка. По принцип да ходиш бос е полезно. И ти се събуда видиш. Да, това е твоя чалендж. Ето това е твоя видео. Не, твое видео. Айде, Крисенце. Искам да си цапам. Няма да ги изцапаш. Добре, на теб ще цапа и готови. На мене, чакай, не сме се разбрали така. Ти не си казал, че не мога да... Да бе, така е, да, добре. Чакай, не сме се разбирали на мене. Знаеш какво? Чакай, че трябва да ходя аз до едно място. Оп, не, може да. Не, чакай. Ще падне. Я си гледай работа. Добре, на конче. Отиди на някоя пейка и на конче. Не мога на конче. Аз съм стар човек вече тук. Ако да е в колата ти. Айде, стъпвай. Добре, хора, не очаквах да се развият нещата точно по този начин, но пак е боса. Виж, реално пак си боса, така че окей. Ами отиваме към парка, стискайте палци. Айде, чао. Ало? Хора, аз вече съм пристела, поръчахме си да ядем. Аз очаквам всички заедно да дойдат, ама... Знаеш кога ще ги чакам? Поли се отказала, но те също идват бавно, но славно. Идват ли? Идват, да, идват. Най-накрая. Е там долу. Сега ще ги покажа. Поли ни изостави, хора, и ние се бавим. По този начин сме вече половин час, сигурно. Има хора тук в парка, гледат ни малко странно, но свикват хората вече с нас. Мале, Крисе, ще те убия, честно ти го казвам. И така, хорица. Давайте палец нагоре за моя канал. Давайте. Ще се фана за тениската ти. Я вижте кой е там. Госпожица Поли, Стела и Майкъл са там. Поли даже ни снима. Значи сега се сети да ни снима. Иначе си тръгна да си пие кафе. Нищо. Смет да дойдеш при Леля. Ужас. Аз се чудя защо вече около 30-40 аз детето го нахраних, чакахме ви, не знам си какво, аз даже си поръчах ям, така похапвам, той си изяде. Викам, вие какво направихте, то ясно. Айде, спешна доставка. Айде. Как се сам? Не знам как можах. Ето, това ми е поредно оправдание да не хода на фитнес. За 5 години това ми е фитнеса. Така, след като си починах малко и ми мина кръста, въпреки че това са ми травми за цял живот. Криса, добре ли беше да те носа? Да, имам си нови обувки. Само вижте новите обувки на Криси. Брутални. От Runners наистина са много яки. Ползвайте кода и... Криси 10! Ползвайте кода Криси10 за отстъпка в сайта на Runner, защото новата колекция е брутална. Гледайте какво става, гледайте какво става. Тези всичките мисля, че са за мен. Всичко е за тебе, всичко е за тебе. Хора, сега обаче време за следващото. Какво направи ти, бе? Не имам обувки. Не знам какво се случва. Сега ще ви кажа какво се случва. Време е Криси да пее в парка. Ще пее песничка на някой, ако вие гласувате с да. Пускаме сега един шорт в канала и ако гласувате с да, Криси ще пее на някой. Тук в парка трябва да му изпее песничка. Останете до края на видеото. Ще е интересно, нали? Хора, контролирате 24 часа Криси в YouTube канала и сега бързо пишете в коментарите да или не. Да пее ли песен или не? Да.
Да. Пей се, добре, значи цъкайте да пее. Добре. Да. Хора, трябва да си отиде за мъничко да си играе, докато резултатите са готови. Всички казвате да, така че сигурно ще пее песен. Останете и гледайте. Чекай да сяпна тука. След 5 минутки Криси идва и ще видим резултатите, но със сигурност ще пее. Като гледам и вие искате. Хора, знаете за нашия супер як плакат в Runners, който може да получите, ако си купите от новата колекция обувки на Runners в сайта им. Ползвате кода KRISI10 и си вземете обувки, получавате и плакат с наш автограф. Крисе, обувките как са? Топа? Мога да тичам. Нали, то много по-бързо. Надбягваме. Крисе, абсолютно всички гласуваха ти да изпееш песен. И ти много искаше да пееш песен. Чакай. Обаче, освен че Криси ще пее песен, има и голяма публика. Гледай го, това стана за секунди тук. Криси, коя ще е песента, която ще изпееш? Нутела. Дайте! Знаеш коя, добре? Нутела, а после що си толкова дебела? В ръклята въобще не е проблема, а просто си хапваш много ти. Да. Браво! Ама чакай! Чудесно се справи. Това сега беше дует. Сега само ти трябва да изпееш някоя песен. Коя да е? Мазна. Не! Друга. Всички! Питайте дали се Доволни ли сте от Криси? И така, хора, така си прекарваме ние. Крисе, продължаваме обаче с твоето предизвикателство. Имаме си гости, прадядото и прабабата на Поли, които като възрастни хора тук ни забавляват с разни таланти. Тя може да прави всичко. Тя, наистина, аз го запомни, гледай сега. Я го покажи, дай, как е? Дай са. Така ли същото го правя и аз, да? Ето го! Бързо. Пишете в коментарите, можете ли вие така? Чакай, това ми е сложно. Така. Това. Така, Завърташ? чакай сега, завърташ. Да. Само стари хора искаш тук, така. Сега ето. Да, и така. Чакай, стой. И сега? Така, чакай, не съм готов. Аз го направих. Как да си? Ти пасе си най-горе, зайде. Чакай какво? Сега пускаме ги. Въртиш ръцете така. Пускай се. Аз го направих, вижте. Значи това е прекалено сложно. Ама ти прави с ръка. Напускам. Нещо ни баламоса. Той има тайна. Каква е тайната? Каква е Тайната е, че ви схващате ръце така, а той е така. Виж, това ако те трябва да е от другата страна, така отвън. Така, те трябва да... Така, схваща с ръцете. Сега завърти. Така ли? Да, завърти. Така. Съди сега пръстето и завърти. Така. Не, обратно. Така. Не мога. Така. Да, завърти. И сега. Пускаме шорт в YouTube, защото продължава твоето контролиране днес. Чуй какво трябва да направиш, имаш две опции. Хората гласуват. Единият вариант е да си лежиш на дивана и да си гледаш тук твоите странни неща. Другия вариант обаче по-ми харесва и вие ще кажете кой ви харесва повече и той е... Нямам търпение да го кажа. Да стоиш на един крак за 10 минути. 15, 20, 30, 15 часа. Цяла нощ. Добре, пускаме клипа. Здравейте, YouTube, продължаваме с гласуването. Крисето има две опции. Едната е да седи на дивана, да си лежи и да си гледа телевизия. С моите приятели. С нейните приятели. А другия вариант обаче е да стои права на един крак. Гледай. 10 минути минаха и Ние играхме колкото... на креница даже. Даже, да, мина времето. Никой не ме намери. Търсихме, кажете, търсихме. Тук зад картината. Под дърво и камък. В телевизора търсихме. Под диван и маса я търсихме, разбирате ли? Никъде. Търсихме да не е тук в тази река. Вижте сега, да не се разсейваме много, защото Крисе... Трябва да стоиш на един крак 10 минути. Честита!
Айде! Не съм аз. Айде, стартираме. Ти си измислил цялото префикс. Да, не исках. 2, 1, заставай. Зиро. Айде. Може ли една възглавничка да ми подадете? Не може, трябва да седиш на един крак. Така. Възглавничка да се сложи от... Няма да ми стъпваш тук за чорапите по възглавнички. Чакай. Аз исках ето тук да... Слушай, какво? Не, слушай ми! Не! Слушай, Кирим е достатъчно мекича. Криси, моля ти се. Ти направо фото. Имаше Харлем Шейк. Ще ми купят нов телефон, нов телефон, Кой ще купа? Аз ще купа нов телефон. Ами дай ти за какво работиш, бе? Не мога така да се дължи. Не. Криса, Ей, читърке. само да смееш. Ще седиш 1 час, ако излъжеш. Ма, Крисе, ти си достатъчно, според мен си много добра, защото във видеото, гледахте ли видеото в Анди Студио, Крис срещу Дани, бяха кисело срещу Люто. Ма боли крака. И ти победи Дани даже тогава. Дани е добър, така че аз мисля, че ти си издръжлива. Стягай се, айде останах още няколко минути. Виж, Криси, отпусни се. Отпусни се! Ма тя не може да пази ник. Ти не си пияна. Ти не ми изпи ракията, ма. Тя ми изпила ракията, да, ма. Шкафа при белината. Ти не изпи ракията. Той прави дедо и изпил ракията и го прави дедо. О, ма чакай, ние какво прави? Я дайте да си седнеме. Крисе, айде. Хора, в къщата на инфлуенсърите на финала, ако не сте гледали, 20 часа стояхме прави и накрая на 20 час на един крак и на един пръст трябваше да балансираме и стояхме, издържахме. Така че, Крисе, айде. После... Айде, че после го знаеш какво те чака. Крисе, това нищо не е. Хора, останете до края на видео. Трябваше да държите маса. Аз не мога да държа нищо. Никой не ти е казал, че не можеш да се облягаш на стената. Просто единият ти крак трябва да е във въздуха. Ама лекичко. Хеликоптер. Опа, на един, леко, добре. Остана минутка, Крисе, давай, ще издържиш. Леко, пияната тояга, леко. Едно! Зиро! Ръката ми. Крисе, обаче няма време за това. Ставай тук. Голема актриса. А ти я хвани за краката. Я дай тук сега. Ставай. Айде да мятаме направо. Така, Криси, ставай, защото следващото нещо, което трябва да правиш, е да се къпеш. Обаче... До тук е добре. Обаче... Това е само да си изкъпеш с шампуан. Или... Я си затвори очите. Хора, да не мислите, че сме гадни, само си спомнете те как ме тормозеха, така че спокойно. Това не се брои. Така, Крисе, трябва да си изкъпеш лело с шампуан, душгел, там всичките екстри, които се предлагат на пазара. Или с това. Докато тя се свести, вие останете до последната секунда на видеото, защото... Чакай, Криси, става, ние не знаем хората какво са гласували, ела да пуснем един. Ние наистина не знаем. Не знаем дали ще гласуват за това, въпреки че според мен ще. Но пък те са добрички хората, може да не искат да се изкъпеш с сметани. Надали, нали? Вие вярвате ли? Вие как мислите? Той иска да се изкъпе. Шампуан всеки може. Нали? Шампуан всеки ден със сметана един път. Напълно съгласен. Така, и аз така разсъждавам. Останете до края на видеото. Време е Криси да се изкъпе. Но как? Вие ще гласувате в коментарите. Дали да се изкъпе с шампуан, балсам или... Аз нямам търпение. С сметанка. Така, хора, резултатите са готови. Така, хората са гласували Криси да се изкъпе с сметана. Сметана! Криси, как се чувстваш от факта? Колкото и да припадаш, това е положението. Хора, борихме коментарите наистина, погледнахме ги няколко пъти, обаче сметаната надделя. 60-40 са за сметана. Повече са за сметана, така, наистина. Криси, айде, лело. Криси е припаднала, не припаднала. Айде, моето момиче. Тя па 100 кила, бе. Боже. Така, хора, говорим малко по-тихо, понеже майка успи в съседната стая. Криси, затова, лело, моля те, колкото и да ти е гадно, не дай да пищиш. И за да сме сигурни, че Криси няма да читва и да ни излъже, защото тя много обича, ние с Поли ще седим при нея и даже аз ще й помогна и лично аз ще я намажа със сметана. Така че ти много искаш, но няма. Лягай тук долу, сядай долу на земята. Седем минути
да ти слагаш досада. Нямам досада. Така, хора, ето ги и нашите яки плакати, които сега започваме да подписваме. Всеки един от вас, който си закупил обувки от Runner с промокод CRISI10 ще получи и такъв як плакат с личен автограф от мен, Сандев и Крис. Криси идва след малко и тя да подписва. Айде почваме, това е първия! Много са яки. Хора, добро утро! Ние с Сандев, така дето аз станах, храних Майкъл, после си доспах, Сандев стана преди малко. Аз току-що ставам. Влизаме, за да кажем на Криси новината. Гледайте! Добро утро! Имам Криса и имаме Лело да ти казваме нещо. Много интересно нещо като цяло, много хубава новина. Първо, как си? Краката как са? Ти всичко наред ли от вчера? Да. Ами Криси, ние с Сандев ще си имаме бебе. Не бе, шегуваме се. Няма бе, мами, няма, спокойно. Да, ти спокойно, не. Ела, Крис, ела тук, че не трябваш за малко така. По-официално някак си да стане. Ох, чувствам се притеснен, това е важна новина, защото Криси е прекрасна и трябва да й кажем това прекрасно нещо. Ами, Криси, искам да ти кажа, че сега не всички, но така, като мое отмъщение, защото аз по принцип имам доста да ви отмъщавам. Абе, общо взето, поизлагах малко за някои от нещата вчера. Абе ти верно ли? Ами, в смисъл само за няколко, не за всички. В смисъл за 2, 3, 4. Защото е така. Айде, няма. Видиш ето. Какво ще видя? Ще ти отмъща за това. Ще ми отмъщиш, ама. Хора, Махай се от стаята. Какво да ви кажа? Махай се. Бе, не с памперсите на детето, мало! Абонирайте се и очаквайте още доста екшън неща. Аз надявам се да оцелея днеска и всичко да бъде наред. Чао и до нови срещи!